Добре дошли в още едно видео в канала на Jim Beam. Това видео обаче не беше по моя идея. Всъщност беше по идея на екипа от Jim Beam, защото ми казаха, Зарко, нека видим всъщност ти колко си добър в познаването на храни, даването на оценки и въобще като цяло да видим колко всъщност от продуктите на Jim Beam ти знаеш. Затова днес, драги ми смехорчовци, ще пробваме най-известните продукти на Jim Beam, като цяло снаковите, доколкото знам, ще пробваме. Надявам се също така да мога да усетя опаковката. Ще бъдем с, не знам, маска ли? Ще видим. Нека да започнем просто. Добре, мисля, че съм готов. Давайте. О, чух нещо, чиния. Те са махнали опаковките. Не! Сега как ще позная? Добре, мисля, че мирише на това да не е онова брейк снак, като двете вафлички. Това е вафла 100%. Това е вафла с лешник. Това е моето предположение. Да! Yes! Добре. Мой мюв? Да. Yes! Добре. Даваш по 10. Това е осмица. Мисля, че малко повече захар искам, защото знам, че има протеин тук, ама аз искам малко повече захар да ми е още по-вкусно, но е доста добро. Аз харесвам с ягода, между другото. Знам, че имаме с ягода. Не бях пробвал с лешник. Следващият продукт. Не. Аз мириша още на вафлата. Това да не е пак вафла. Нищо не мириш това. О, не. Хора, аз трябва да се представя добре на това нещо. Моля да погледна. Не. Това твърдо бе. Какво е това? Това го нямаме като продукт. Ние нямаме такива форми. Вие сте го нарязали. Вижте как го обърквате, нарочно са го нарязали. Какъв вкус има? Шоколад, карамел. Не познах. Не. Никаква идея, трябва да погледна. Да ти кажа ли? Нека видя първо да позная уж. Това никога не съм го ял. Не знам какво е това. Мой мил, протеиново барче, безквитки и сметана. О, добро е. Аз не очаквах да имаме с бял шоколад нещо. Всъщност беше много добро това. Окей, добре, сета. Следващият продукт. Какво е това? Мирише на сол. Това не е сладко. Това 100% не е сладко. Това е сладко. Как мирише на сола е сладко това? Това е някакъв сушен плод. И каква е тая форма Каква е тая форма? Какво е това? Плод. Сушен плод. Ябълка. Не. Човек, какво е това? Аз не съм виждал... О, това сигурно ще е сладък картоф. Сладък картоф е това. Не се смей, какво е това? Не, манго. Давай. Айде пак ще ме пранкват. Това мирише на сол. Това е... любимия ми чипс е това. Това е с зеленчуците чипса, нали? Да. Това е мега вкусният чипс. Поръчайте си от сайта на Jim Beam. Veggie чипс? Да, just veggies. Just veggies, е нормално, да. Окей. Следващият продукт. Вижте какъв съм газар. Значи канят в Словакия, дават ми офис, имам си фитнес, дават ми продукти. Въобще харесайте видеото, моля ви, защото да ме поканят пак. Това са прекалено перфектни форми. Изи. Това ми е любимия шоколад, това е с ягода. Да. Или е с бял шоколад. Това е шоколада на Jim Beam, протеиновия шоколад с ягода, нали? Да, ягода. Как се казва? Just chocolate. Не, как се казваше, наистина? То не е ли от... това не беше от Beast Pink серията? Не. Не беше. Protein chocolate. Fit cheat. Fit cheat, точно така. Как ти е? Те много 10. 10 от 10 това. Следващият продукт. Що е такава консистенцията? Каква? Нещо лигаво е. Давай смело. Какво е това, бе? Червей. Сериозно ли си? Малко там. Това е вкусно, бе. Това е бисквита. Това 100% е бисквита.
Няма. Залагам, дори няма да гледам. Така. Бисквита ли? Коя? Чакай, сега ще напипам дали има вътре течност, значи не е от новите. Новите ASAP Cookies имат вътре пълнеж. Това е от старата бисквита, това може би е старата с троен шоколад или с солен карамел. То май е милф. Не е ли май милф? Да. Нали? Да. Изи. Пак чипс? Това не е чипс. Yes. Много ясно знам какво е това. Въпросът обаче е дали е терияки или е оригиналното. Чакай да чуем. Това е като луканката, бе, как се каже, сушено месо беше това. Да. Ма как беше на английски? Не знам, казвам му сушено месо, това ще се зачете според мен. Обаче въпросът е кой вкус е, защото знам, че ние имаме май 3 вкуса. Мисля, че имаме оригинален терияки и някакъв чили май имахме, не знам. Това мисля, че е терияки. Оригинален. Не! Наистина ли? Ама биф джерки ли? Стига бе, загубих заради... Не. Това между другото е 9,2 от 10. Това е много як снак. Следващият продукт. А от Jim Beam ли? Не. Тогава не го искам. Това е круасана на Jim Beam, бе. Какво ме стряскаш? 100% е круасана на Jim Beam. Даже искам, така съм върхванал сега. Мисля, че е крайно време да измислите нов вкус, окей? Първо може да използвате джами спред вътре, да е с ябълка, с ягода, защото само шоколад, нали? Окей, ама поне ванилия направите, да. Това е круасана на Jim Beam, уникален, има протеин в него. Нали? Факт. Yes! Това е последният продукт? Да. Не! Хора, харесайте видеото. Това е нещо с форми. Да. Нали? Не се движи. Това не е ли новите ASAP пак? Да, нов продукт е. Да. Ама ASAP ли? Да. Някакви сушени плодове има. Горски плодове. И нещо много важно забравяш. Протеина е, той има всички ми протеин. Не. Какао. Не съм стигнал до какаото, не знаеш, че има какао. Това зачитаме ли го? Айде половин точка. Добре. Ами, мисля, че за пореден път видяхме, че аз се разбирам от нещата. Така че да, ако трябва да ви дам предположение или по-точно препоръка, какво да си поръчате, тази светлина е много силна. Би ви препоръчал круасана, наистина е много вкусен. Ако харесате по-солените неща, сигурно си поръчайте и чипса, който всъщност е от сушени зеленчуци. Така че да, харесайте видеото, абонирайте се и ще се видим в следващото видео отново в канала на Jim Beam. Peace!